аз съм Антонина Петрова, а в днешното видео ще ви покажа не само стъпка по стъпка как да си направите великденски козунак, но как да бъде на конци, вкусен и красив за цялото семейство. На масата може да видите основните продукти, които са ми необходими за великденският венец. Едно от най-важните неща за продуктите е да бъдат с тайна температура, така че поне 30 минути преди да приготвите великденския венец ги изкарайте, за да могат да се темперират и да бъдат с тайна температура. Тук съм си приготвила 60 мл леко затоплена вода. Внимавайте с водата, не трябва да бъде твърде студена или пък твърде гореща, защото ще убием маята. Първото, което ще направя, е да активирам маята, след което ще преминем към останалите продукти. Тук имам половин купче мая, което сега ще разтворя във водата. Ще добавя една щипка захар. Разбърквам. След като съм я разтворила, оставам на една страна, покривам с кърпа и така за около 5-10 минути, докато шупне. Продължавам с течните съставки. Тук съм си приготвила 3 яйца. Като за козунака ще използвам 2 цели яйца и един жълтък, а белтъкът ще го заделя за намазване на козунака. А за вас сме приготвили великденска разпродажба. Така че ако искате да научите каква е науката зад печенето, как да съхранявате печива, различните продукти, кога трябва да се използват изпипани и общо взето всички рецепти за печива, като започнем от десерти, сладкиши, баници, питки, мафини, соленки, бисквитки. Тази книга има всичко и всяка една домакиня трябва да има. Може да поръчате сега от линка отдолу в описанието. А това е най-новата ми книга 60 нюанса по-здравословно, когато искате да изглеждате добре, да се чувствате добре, да се храните по-здравословно и да готвите само до 20 минути. Това е вашата книга, а защо не и двете на най-ниска цена? Очаквам ви отдолу в описанието. Благодаря ви за подкрепата. Сега към яйцата ще добавя и захарта. Тук имам 100 грама захар. Добавям бавно и постепенно и разбърквам. Не използвайте миксер, няма да пребиваме яйцата. Не ни трябва висока, пухкава, бяла смес. Леко разбити. Към яйцата и захарта добавям сметаната. Тук съм си приготвила 100 грама сметана, като моята е неподсладена, но може да използвате и подсладена сметана. Една супена лъжица тъмен ром, кората на един портокал и един лимон, една супена лъжица олио, 50 грама кисело мляко. Ето как изглежда и шупналата мая. Вече има балончета. Разбърквам си я. И бавно и постепенно си я наливам към останалите течни съставки. Сега остана да поговорим и за наистина важните неща, а именно брашното. Няма какво да си говорим, дори да използвате най-хубавите съставки и добре да ви се получи сместа, ако не използвате подходящото и правилното брашно, то няма как да ви се получи хубав козунак. Затова ви препоръчвам, лично аз използвам от много години вече, ако сте гледали моите стари видеа, знаете, именно на София Мел брашното, което е за козунак. Харесвам и брашното, което е екстра. Също с него съм правила, но честно казано с брашното, което е за козунак, козунаците стават много по-ефирни, много по-легки, лесно се образуват конците, без много дълго време да се меси. Така че ако искате наистина бърз, качествен и хубав резултат, то използвайте просто брашното за козунак. Това е. Добавям си от него, всъщност ще си измеря, а пък вече при самото оформяне ще видя колко точно ми трябва, тъй като, както знаете, яйцата са с различен размер, така че количеството винаги може да варира и крайна сметка не се притеснявайте. Не е трудно, уверете се сами. Ще си измеря 550 грама брашно. Сега следва хубавата част. Въоръжете се с тези два кухненски уреда, именно една хубава бъркалка и едно сито.
ще си пресея може би една трета от брашното и започвам да разбърквам с бъркалката. Малко добавям, така че да не се утежни много тестото. Да може хубаво, бавно и постепенно да си се освоява брашното. Сега добавям половината на това количество, което ми е останало. И сега малко по малко започвам да добавям останалото брашно. Докато се постегне тестото, спре да лепне. Сега истински трябва да се потрудим, така че вече си прехвърлям тестото върху плота. Ако не ви се меси на ръка, няма проблем, може да замесите с миксер, в робот, пекарна, общо взето какъвто уред имате под ръка. Но лично аз ви съветвам първото измесване да си бъде на ръка, така че да може да прецените точно колко брашно е необходимо да се добавите, като в уреда малко по-трудно. Ръка да пипне, око да види. В тези моменти доста помага кухненския нож. Имайте предвид, че козоначеното тесто е... Освен, че е капризно, няма какво да се лъжим, малко налепва, т.е. не се опитвайте да добавяте толкова брашно и да месите толкова, че да спре да лепне. Трябва съвсем така леко да си залепя, но също време да си държи формата, за да не ви се разлива след това, когато оформяте. Ето го вече и готовото тесто. Както виждате, е мекичко, същевременно стегнато, така че дори леко да залепва, то лесно се отлепя от плота, както може да видите. Сега е времето, в което ще вкараме и маслото. Така че малко ще го разтелям. Използвах си абсолютно цялото брашно, както можете да видите. Добавям, тук имам 50 грама размекнато масло. Използвайте хубаво, качествено масло. Намазвам така тестото, без покрайщата. И сега упражнението, което ще правим, е просто да прегъваме, да разтеляме и отново да прегъваме тестото. Имайте предвид, че ще маже, не е особено приятна процедура, но няма как. След като съм го сгънала, опа, хубаво притискам отново с юмруци. Така. Ами най-накрая цапането свърши. Ето може да видите вече как изглежда тестото. Много мекичко. Залепя си малко, особено когато престои. Но не му се разлива формата. Тук предварително съм си намазнила една купа. Така че ще сложа тестото, за да мога да го намазна. Ето по този начин си го изтеглям. Прищипвам краищата. Така че да се оформи една хубава топка. И слагам в купата да втасва. Втасването е различно, зависи от температурата в помещението. И така, само вижте какви балончета вече се образуват. Тази купа не е много подходяща, знаете ли? Плитка е, ще взема друга. Аз да съм си сигурна, взех си голямата купа. Сега, защо да... Ето така. Слагам си го в голямата купа. Ще го покрия лекичко с фолио, въпреки че има капак. Това е свежо фолио за съхранение. И оставям на топло да втаса, докато 2-3 пъти си увеличи от обема. Имайте предвид, че втасването може да бъде малко по-бавно. Заради самите продукти и козоначеното тесто като цяло не втасва много бързо, но пък ние използвахме и жива мая, така че може и бързо да си втаса. Всъщност не ви казах, но може да използвате и суха мая. Знам, че някои хора предпочитат суха мая. Ако използвате суха мая, прескочете стъпката с активирането на маята с водата, т.е. няма да добавяте вода, а директно смесете брашното с маята. Като количеството мая, което ще ви е необходимо, е около 7 грама. Т.е. едно малко пакет ще ви бъде достатъчно. Да видим вече и дали е втасал тестото.
Вау! Вижте само това невероятно тесто. И сега ще направя нещо ужасно. Вижте колко много хубави ми хурчета. Това, което следва да направя, е да разделя тестото на три еднакви топчета. Затова ще си го измеря. Трите парченца, сега ще си ги оформя на едни хубави топченца. Ето така, с изтегляне. А вие, ако все още не сте се абонирали за моят канал, но пък харесвате моите рецепти, то абонирайте се, активирайте и камбанката, за да получавате известие за всяко ново качено видео. Много ще ме подкрепите, ако харесате този видеоклип и ми оставите коментар, вие с какво обичате козунака? С тафиди, с мармалад, с лукум, с ядки, шоколад, течен шоколад, шоколад на капки. Кой ви е най-любимия от дома? За днешното видео съм избрала да ви покажа как да си приготвите от дома великденски козуначен венец, което означава, че трябва да направим три фитила, които да ги сплетем. Съответно, взимам си първото топче. Първоначално го по този начин разточвам с ръце, така да се каже. Ух, за малко! Разточвам на фитил. По същия начин ще си оформя и останалите две топки. Разтварям всеки един фитил с пръсти, ето по този начин, за да мога да го намажа с мармалада. Време за плънка. Тук съм си приготвила 150 грама шипков мармалад, като съм добавила около една шепа счукани орехи, просто за да бъде по-плътен самият мармалад, иначе стои доста течно и ще се разлее просто в самите фитили. Така че, ето как изглежда. Ама как хубаво уха, ако знаете, друго си е. По това се познава, че е велик ден. Уха е на ром, на портокал, на лимон. Сега хващам от тази страна фитила, хубаво издърпвам и прищипвам. С намазнени ръце, ще трябва още малко да ги намазна, така ще потупкам на самия фитил. Ще ги усуча с лявата ръка към мен, приплъзвам с дясната напред. С което сплитам на най-обикновена плитка, като тази същност на косата ми. Края прищипвам, подгъвам отдолу. Тук си приготвих една тава с размери 25 см. Както виждате, вече съм я застлала с хартия за печене. Така че си взимам козуначето и го поставям в формата. За да не ми се затвори дупката на венеца, поставям една ето такава чаша, като ще я намазня, така че тестото, когато втасва и се надига, да не залепне за чашата. Ще намазня съвсем леко тестото, защото трябва да втаса отново преди печене и не искам да хване някаква коричка, така че съвсем лекичко, просто много тънък слой да има мазнинка и оставям да втасва под кърпа на топличко. Определено това втасване е доста по-бързо, така че имайте предвид, буквално за 20-30 минути, дори по-малко. Трябва два пъти да си увеличи от обема, тъй като в фурната при самото печене то ще продължи да се надига. Така че изчакваме два пъти да се надигне, да изпълни формата и печем. Време е да опечем този козуначен великденски венец и да му се насладим. Знам, че и вие нямате търпение. Аз също нямам търпение, цялото ми семейство, което го чака. Пуснах вече да ми загрява и фурната на 180 градуса, като ще пека на най-ниското ниво на фурната, не на дъното на фурната, на най-ниското ниво на фурната, 180 градуса горен и долен реотан. Така, първо ще си го намажа с разбитият белтък. Тук, знаете, в началото заделихме единият белтък. Съвсем леко го разбих, колкото да пусне пяна
и сега ще намажа с него козунак. Ако искате, може да отстраните чашата, ако се притеснявате, че тя може да се спука, но пък така малко ще се затвори самият козунак, докато чашата предпазва да си има дупка в средата и да си е наистина един венец, а не да го затворим. Но това както вече вие си прецените или какъвто подходящ съд имате. Аз съм си подготвила няколко орехчета, които ще залепя сега върху козунака. Като много е важно, ако ще лепите някакви ядки отгоре, то преди това да ги намокрите, защото във фурната, ако така ги поставите, те веднага ще изгорят. Това е причината, поради която мажа козунака само с белтък. Може да го намажете и с едно цяло яйце. Имайте предвид, че козуначеното тесто по-бързо се зачервява, затова много домакини го изпускат във фурната и го прегарят или пък го пресушават. Става една какафония. Като цяло това тесто не е много голямо, така че прогнозирам, че между 30 и 40 минути ще се изпече. Зависи вече как ви пече точно фурната. Всяка една фурна пече различно, скъпи дами. Така че просто наблюдавайте вашият козунак, ако твърде бързо, но твърде рано се зачерви, покрийте го свободно, без да го притискате, едно алуминово фолио и така допечете. Козунакът се проверява с дървена клечка, когато пропадете козунака, тя трябва да излиза суха. Ако имате стоп по клечката, върнете козунака и още 10 минути поне печете. След като съм си намазала вече с белтъка, ще поръса и малко с захар, като ще добавя и няколко орехчета. Сега, захарта също ще прегори, ако просто така поръсим козунака. Не че лошо, аз понякога обичам този прегар от захарта, но сега това, което ще направя е, тук имам една купичка с вода, намокрям си ръката, грабвам от захарта с мократа ръка и просто ето по този начин поръсвам козунака. Преди всяко едно поръсване, си тупа ръката във водата, грабвам от захарта, взимам орехчетата, предварително вече съм ги намокрила, така ги слагам на произволни места. Без да губя време, слагам да се пече, защото буквално ще излезе от формата и трябва да го гона някъде. Виждате колко много се е надигнал? Хайде след малко да видим и резултата. Сега с любов чакаме и наблюдаваме. Никакви телефони и цъкане. Тук до фурната. Да не сървем нещата в последния момент. Това достатъчно добра причина ли е, за да си го приготвите от дома? Домашен, великденски, невероятен ухаен козунак. Зарадвайте близки и приятели с тази рецепта, защото е вкусно, защото ние сме си го приготвили с нашите ръце и добре де, просто в магазина не може да купите такъв козунак. Видяхте, че много бързо, лесно и просто се приготвя, а крайният резултат е изключително впечатляващ. Ако ви е харесала рецептата, не забравяйте да харесате видеото, оставете ми коментар и ако желаете си закупете някои от моите книги. Пожелавам ви весели, вкусни великденски празници от мен и екипа на Приказна кухня. Бъдете здрави и се наслаждавайте на весели, щастливи и здрави великденски празници. До нови срещи! А сега, нека с хубава музика да разчупим козунак. Нямам търпение! На изкуството, което ще остави вашите гости без думи. Здравейте, приятели! Добре дошли в Приказна кухня! Аз съм Антонина Петрова, а в днешното видео ще ви покажа как да си приготвите неустоимо великденско агнешко в гювеч с вино и билки. Първото нещо е да си подготвим агнешкото месо. Както ви казах, аз съм си закупила агнешки бут до първи прешлен, мисля, че точно така се водеше.
Да ви кажа, най-много ми харесва агнешки бут. Плешки, празнички, бут става най-хубав. Вече съм си измила агнешкото месо, като сега това, което следва да направя, е просто да го подсуша с кухненска хартия. Ето така. Агнешкото трябва да има хубав аромат. По принцип, знаете, агнешкото си има характерен аромат, бих казала дори доста силен и интензивен, но в никакъв случай той не трябва да бъде неприятен. Как да изберете хубаво агнешко месо? Ориентирайте се като за начало по опаковката, дали е отгледано, заклано, транжирано и така нататък в България. Така че да не идва от някъде внос замразено и тук да е било размразявано. Трябва да има хубав млечен бял цвят. Ако е твърде жълтеников, то най-вероятно това не е агнешко, а си е чисто шилешко месо. Много лесно може да се ориентирате по коста. Ако месото е запазено свежо около нея, няма потъмнявания, то значи сте си взели прясно хубаво агнешко месо. Когато го натиснете, то трябва бързо да се възвръща нагоре, да не остава хладно. Това също е още един от признаците, че месото ви е прясно. Сега следва да овкусим месото с най-класическите и универсални подправки. Започвам с черен пипер и сол. Завъртам от другата страна. И отново подправям с сол и черен пипер. Хубаво с ръце обтривам солта и черния пипер в месото. Разни тластини, мазнинки може да си почистите, така че да не ви става твърде мазно. Аз част от тях отстраних вече. Тук една малка част съм си забазила от самото месо, така че да си се овкусява с собствената си мазнинка, когато се готви. Подготвила съм си една голяма тенджера, която от неръждаема стомана. Това е много важно, не трябва да има някакво покритие, което възпрепятства хубавото прегаряне и запечатване на месото. Така че използвайте от неръждаема стомана. Пускам си да ми загрее, като искам максимално да го сгореща. Целта на упражнението е да запечатаме месото до златисто кафеникаво, да си подготвя останалите зеленчуци и след което с билките и останалите подправки и вино да го дозготвя в гювеч, глинен гювеч. Еми най-хубавото си е нашето българското агнешко печено, няма какво да си говорим. А вие оставете един лайк на този видеоклип и отдолу в коментарите напишете българското агнешко е най-вкусно. Да видим колко сме. А всъщност, аз докато чакам да се сгорещи тигана, така или иначе, ще си отворя и виното, което ще използвам. А това е виното от Вила Ямбо, серия Кабиле, Маврут и Каберне Совиньон. Има много приятна хармонична дължина, има силна атака, като агнешкото. Има много хармонична дължина и пикантен финал. Идеалното съчетание. А виното, както винаги, за най-лесно може да познаете по богинята Кибела, която е изобразена на етикета на виното. Това е вино с традиции. Използвайте хубаво качествено вино, не съсипвайте точно сега агнешкото месо. Така или иначе цената му 80 лева. След като се е сгорещяло, според мен достатъчно, добавям мазнинка. Ето вижте, трябва да запуши. Това е момента на сгаряване. И си слагам месцето. Една чайна чаша си наливам за гювеча, която ще използвам. Изваждам си месето в една чиния. Добавям отново малко мазнинка. И слагам голямото парче. След като
направих кратка почивка, за да мога да си проветря помещението, преминавам и към зеленчуците. Тук съм си приготвила 4 глави лук, тъй като са малко по-малки, иначе 2-3, ако имате големи, ще бъдат напълно достатъчни. И 4 моркова, които ще нарежа на малко по-едро. Морковите ще ги срежа ето така, по диагонал. А главата лук, даже знаете ли, е така на четвъртинка ще я срежа. Пускам си да ми загрее котлона отново с тенджерата, в която запечатах месото. След като я загрявам мазнината, си добавям морковите и лука. Добавям малко сол към зеленчуците. Около една едра щипка. И готвя съвсем за кратко, буквално около 1-2 минутки, колкото да станат златисти. Наливам към зеленчуците виното. Намалям котлона на слаба степен. Добавям една чайна чаша вода. Едно купче зеленчуков бульон. Може да използвате ягнешки, ако имате. Добавям едно листо дафинов лист. 5 скилитки чесън, като аз ще ги добавя няма да ги беля, така цяла ще я добавя, тъй като след това тя буквално става като пастет, става много сладникава и много любима. Така че добавям си така скилитките. Сега относно подправките, добавила съм няколко основни подправки. Използвам сушени подправки, защото ако твърде дълго време готвите месото с пресни подправки, то вие ще го огорчите заради етеричните масла, които са в билките и подправките. Затова го готвя с сушени подправки, като вече самото сервиране естествено ще бъде с пресни билки и подправки. Тук имам една чайна лъжичка мащерка, една чайна лъжичка розмарин, една чайна лъжичка сушен пушен червен пипер. То нормално да е сушен. Щях да забравя и една чайна лъжичка джожен. Като допълнително аз ще добавя и ето така 3 стръкчета пресен джожен. Като сега ще ги добавя просто за около 2-3 5, до 5 минутки да си покъкри в сместа, след което ще ги отстраня и няма да ги оставям в самият глинен гювеч. Слагам си и от подправките и 2 супени лъжици доматено пюре. Разбърквам и на умерена степен оставям да си къкри за около 5 минутки. А вие, ако не сте, сега е момента да се абонирате за канала ми, активирайте и камбанката, за да получавате известие за всяко ново качено видео. Разбърквайте от време на време. А в сайта ми ви очаква и великденска разпродажба на серията книги Приказна кухня, които може да закупите на най-ниска цена от линка отдолу в описанието. Благодаря ви за подкрепата. Вкусни и красиви подаръци! Тук съм си подготвила един голям глинен гювеч, като сега половината смес с зеленчуци и вино ще си сипа в гювеча. Разнасям добре и си нареждам агнешкото. И го покривам с останалите зеленчуци. Разнасям отгоре зеленчуците. Тук имам 100 грама меко масло, като сега ще го наредя просто отгоре върху агнешкото месце. Само ако знаете какъв аромат вече се носи. Намачквам един лист кухненска хартия. С който покривам месото. Слагам малко вода върху хартията. Ето така. Слагам капака и събирам цялото семейство в очакване на печеното вкусно, топящо се в устата агнешко месо. Глиненият съд поставям в студена фурна. Пускам на 200 градуса и пека на горен и долен релтан, горе-долу за около 3 часа.
може след 2 часа и половина да отворите капака, да видите как е месото, но определено аз мисля 3 часа да го готвя и едва тогава да го проверя как е и ако има нужда да го допозапека още за половин 1 час. Времето за печене може да варира, според зависи колко ви е голямо парчето, дали сте го нарязали на по-дребни късове месо, както виждате в случая аз цяло парче пека, така че се очаква малко по-дълго време да се приготвя. В случая моето месо, мисля, че не казах в началото, но е 2 кг и половина, горе-долу около 2 кг и половина. Така че, когато проверявате месото, ако то е жилаво, не се притеснявайте. Ако трябва още 2-3 часа го печете, просто го върнете обратно във фурната, докато не започне да се разпада. Аз очаквам това да се случи след 3-я час. Търпение му е майката. Обикновено има такива надписи A few moments later, но при мен трябва да е няколко часа по-късно. Хайде да видим и докъде сме стигнали с агнешкото. Всичко мирише на агънце. Това е добър знак. Баба ми казваше, че когато у дома заухае, значи е готово. Ох, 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 само вижте този цвят, как се оголя кълчето. Това може да е само един знак, че е адски крехко. Е да го наклона и да го полея с собствения сос. О, невероятно. Сега да ви кажа, операцията е много сложна, защото месото се разпада. Аз искам да го извадя цялото. Добре, успях. Просто кокала се отлепя, толкова много е крехко. Ще си нареда така от зеленчуците малко отстрани. Отново с част от бульончето. Преди сервираме, ето така заливам. Хубави, пресни подправки и билки. Започвам с любимата ми мащерка. Може да наситните джорджана и да поръсите. Но аз смятам... Опа. Ето така, просто на места. Ето така, поднесете и споделете с близки и приятели. Е, приятели, остана само да разчупим агнешкото и да му се насладим. А на вас пожелавам весели, щастливи и вкусни великденски празници. На здраве и до нови срещи! Извадете репичките и салатата от градината, защото е време да си направим пролетна зелена салата. Здравейте, приятели! Добре дошли в Приказна кухня. Аз съм Антонина Петрова. А в днешното видео ще ви покажа как да си направите най-вкусната пролетна зелена салата с най-вкусният дресинг. Да започваме! Уреда, който трябва да има всеки един дом. И друг път съм го споменавала, дори тук в канала бях снимала едно видео с класация. Мисля, че беше нещо от рода на топ 10 кухненски уреда, които трябва да имате и които аз постоянно дори използвам в ежедневието си, защото нека бъдем честни, доста често се запасяваме с уреди, които не използваме и не ни трябват. Това е един от тези уреди, които трябва да имате, нека така да го кажем, а именно центрофугата за зелена салата. Ако измивате зелената салата, изтръсквате я и по този начин я нарязвате, накъсвате, без значение, няма да ви казвам какво количество вода изяждате. Добре, нека го кажа, горе-долу около 100 мл вода, тествано многократно, не на зелена, горе-долу е толкова, 100 мл. Така не може да попива и хубаво дресинг, затова салатата трябва много добре да бъде подсушена и това е един от начините с центрофугата, просто една кутия. Даже слагам си салатата в тази кошница, така измивам, тогава слагам в уреда, слагам капака и ето така започвам да въртя, докато тя се центрофугира и напълно подсуши. След това аз я захранявам в
една ето такава кутия, като слагам просто кухненска хартия на дъното, слагам салатка горе-долу по средата, отново слагам един такъв лист, останалата салата и така спокойно няколко дни си я съхранявам в изключително свежо съхранение и просто вада слагам в купата и се наслаждавам на вкусна салата. Така че това е първият етап, а именно хубаво си центрофугирайте салатата. Миналата година, да ви кажа, се наядох ужасни марули, много спаружени, не толкова крехки, хубави, вкусни, каквито трябва да бъдат всъщност. Последно време откриха ето този сорт от малки салатки. Това са малки марули, както виждате имаме червени и зелени, те са бейби салатки. Изключително крехка и вкусна е салатата, така че мога да ви я препоръчам. В повечето големи вериги магазини съм срещала. Тя е пакетирана, просто се оглеждайте. Има я и е много вкусна, така че ако става въпрос за зелена салата, аз предпочитам тази бейби салатка пред останалата. Това, което правя е, подготвила съм си купата, в която винаги за моето семейство приготвям салатата. И си добавям вече, както казах, това е измита, центрофугирана салата, която си поставям в купата. Вижте колко е свежа и хубава. А другата си отива в хладилника. Вижте колко е свежа и хубава. Тук съм си приготвила една шепа репички, като първо ще ги почиста и нарежа на полумести. Разрязвам на половината и ето по този начин. Добавям си репичките към салатката. Преминавам и към краставицата. За малко да ме ударя. Изберете си хубава краставица, която е тънка и когато я пипнете трябва да бъде твърда. Тези огромни дебели краставици не ми ги хвалете, защото не струват. Хубавата салата се приготвя и с хубави зеленчици. Зеленчици? Зеленчуци. А краставицата е един от тези важни зеленчуци, така че си изберете хубава, тънка и хрупкава краставица. Не ви съветвам да я белите цялата, защото така тя пуска много повече вода в салатата. В случая аз дори няма да си я беля, предварително съм я измила, само я подрязвам отстрани и не я разрязвам първоначално по средата. Моята е доста голяма. И след това още веднъж я подрязвам ето така. Добавям краставицата към салатата. И завършвам с пресен лук, две страхотни перца и едно чесънче. Горе-долу ги режа по средата. Ето така. И наситнявам. Заливам салатата с наситненият лук и чесън. Всеки вкус е различен. Това е моята примерна рецепта. Разбира се, вие може да използвате повече краставица, повече салатка. Без значение. А сега дресинг. Това е купата, в която ще си приготвя дресинга, като започвам с зехтин. 3 супени лъжици зехтин. 1 супена лъжица балсамов оцет. 1 чайна лъжичка мед. 1 чайна лъжичка горчица, сокът на половин лимон, малко стръкче копър, сол на вкус и черен пипер. Разбърквам хубаво дресинга. Започвам да заливам салатата с дресинга. Като не разбърквам, разбърквам вече едва когато салатата е на масата, когато гостите или семейството е седнало и е време за хранене, защото започват вече да текат сокове от краставичката, от другите зеленчуци
и не се получава добре, затова може да си залеете салатата с дресинга, но, както казах, разбърквате едва когато е време за сервиране. Добавям малко счукани орехи. От снощи имам 3 останали сварени яйца, които сега ще разрежа на четвъртинки. Ето така. Толкова сарания за една салата, пък след малко ще я разбъркаме. Но все пак, нали, трябва да е красиво на масата, да ни радва очите, да ни се дояжда, да ни мирише на пролет. Коремо ми каркори. Много вкусно. Обичам тази салата и този дресинг. А ето и как изглежда тази невероятна пролетна зелена салата. Точно за Великден. И Гергьовден. Да не се обиди някой Георги. Грабвам купата и сядам на масата. А на вас желая весели и вкусни великденски празници с приказна кухня. Целувки! Чао! До следващото вкусно и все така невероятно видео! Здравейте, приятели! Добре дошли в приказна кухня. Аз съм Ани. Пролетно време. А това какво означава? Време за агнешко месо, време за агнешки дърболийки. В тази видеорецепта ще ви приготвя най-вкусната агнешка дропсърма. Освен, че ще ви приготвя по най-вкусния начин, ще съчетаем цялата тази пролет и ухание в тази рецепта. Така че ако искате нещо вкусно, то пригответе си го заедно с мен. Започвам рецептата с приготвянето на самата дропсърма, самия комплект, който е за дропсърмата. Информирайте се за това какво съдържа той. Има някои комплекти, които са с черва, някои, които са с момица. Има най-различни, зависи вие какво обичате, какво предпочитате. Има наистина различни вкусове, някои не могат да си представят дропсърмата без черва, а лично аз не съм голям почитател на дропсърма с черва. Затова и моето предложение към вас ще бъде за черен дроб, бял дроб и сърчице. Но както казвам, може да ползвате всичко каквото обичате от комплекта. Въпрос на вкус. Сега това, което ще направя е да си ги отделя, тъй като моите са свързани, а именно сърчицето, белет и черният дроб. Рецептата започваме с сваряването на сърцето и белият дроб. Задължително, хубаво, под студена чешма си измийте и сърцето, черния дроб, белия дроб. Наистина трябва много добре да бъдат измити. Сега, след като съм си ги разделила, черния дроб няма сега да го варя. Черния дроб само се попарва за няколко минутки във вряла вода. Разните ципички и бели части ги отстранете. Ако не сега, то е задължително след като си сварите месото, защото не стават за ядене и не са вкусни. Също така от сърцето, знаете, тези травички, те също не стават за ядене, така че и тях ще трябва да отстраним. Черното дробче на този етап ще си задела в една купа. Вече по-натам ще си го попара. Сега ето за тези мъркучета говорех. Една част от тях сега ще изрежа. Другата част, когато режеме самото сърце, ще отстраним. Сега тази бяла толстина от сърцето също сега ще си махна. Да бъде максимално по-чисто месото. Такъв тип карантии обичам да си ги почиствам максимално преди самото сваряване, за да бъде наистина самото месо максимално по-чисто. Слагам си месцето в тенджера. Изберете по-висока тенджера, тъй като месото доста се опенва, пуска пяна, която задължително трябва да оберете с лъжица и да отстраните. Наливам вода. Трябва добре да го покриете. Малко пипер ще прибавя. Една чайна лъжичка сол. Слагам капака и отива да ври. След като водата заври, махнете капака и с помощта на решетъчна лъжица или на най-обикновена лъжица започнете да отстранявате образувалата се пяна. От време на време разбърквайте и ако има все още образувана пяна, я отстранявайте. Белият дроб и сърцето вече се свариха, така че ги оставям на една страна.
Ето тук съм си заделила и бульона. Всъщност това е водата, в която се вари белия дроп и сърцето. Не го изхвърляйте. Много по-добре да си направите дроп сармата с бульончето от месото, отколкото просто да прибавите една безвкусна вода. Уха е наистина много приятно. Много приятно. 600 мл съм си заделила, това е нужното количество за дроп сармата. А с останалият заврял бульон ще си залея черния дроп, за да го попара за няколко минутки. Черният дроп си се накисва във врелата вода, както казах, за няколко минутки ще го става, докато си подготвят другите неща за дроп сармата. Тук имам 500 грама гъбки, които вече съм си обелила. Ако следите моите видеа, знаете, че аз не мия гъби, аз ги беля само от горния слой. Разбира се, ако са по-чисти гъбите, гъбата има свойството да абсорбира водата и когато измивате, тя става, абсорбира водата и наистина не е чак толкова вкусна, става по-безвкусна, но когато се обели по този начин се готви, просто става уникално вкусно. Ако не сте опитвали по този начин гъбки, задължително си ги пробвете. 200 грама ориз ще ползвам, който всъщност е около една чайна чаша от 200 мл. Както казах, 600 мл бульон съм си заделила, този в тази вода, всъщност в която си врих сърчицето и бялото дропче. 2 морковчета, една глава стар лук ще ползвам, една връзка пресен лук, едно стръкче чесън пресън, половин връзка магданоз и няколко скелитки чесън. Всичко това ви е необходимо наистина за една много богата и много вкусна и пъстра агнешка дроп сърма. Защото агнешката дроп сърма сама по себе си не е кой знае какво, но цялата тази пролет съчетана в това ясти наистина я правят просто неузнаваемо вкусно, уверявам ви. Сега започваме с нарязването на гъбките. Ще ги нарежа на по-дребничко. Характерното за агнешката дроп сърма е, че всичко си се кълца на дребно, няма едри парчета, всичко трябва да бъде наситнено. Аз не злоупотребявам с количеството ориз, не обичам прекалено много ориз и отгоре една изплува малко плънка. Наистина тук трябва всичко да бъде някакси съразмерно, да не бъде повече ориза, но пък да не бъде прекалено много и другите продукти, плънката. Трябва да има баланс. Се радвам да опитате моята рецепта. Няма да ви разочаровам. А ако искате хубаво, крехко и сочно агнешко, задължително изгледайте миналогодишната ми рецепта. Наистина, наистина е много сполучлива рецепта. Агнешкото винаги става много крехко. В това видео ще научите и как да си избирате агнешко, и как да замаскирате миризмата му, ако вашето е малко по-миризеливите. Нарязала съм си гъбките, така че преминавам към останалите продукти, а именно лукчето. Както казах, цяла връзка пресен лук ще използвам и едно стръкче пресен чесън. Тя ще си ги наситна на колелца. В една купа ще си сложа пресният лук и пресният чесън. Наситнявам си и половин връзка магданоз. Добавям си към лука магданоза. Въпреки че имаме пресен чесън, аз си добавям и от стария. Ще добавя 2 скелитки, като ще ги нарежа на филийки. И добавям към магданоза и лука. Нарязвам и половин глава стар лук, като него ще наситна на дребно. Ще рендосам 2 моркова. Вече по охладеното месо си нарязвам, както казах, дроп сармата, продуктите за дроп сармата се режат на дребничко, така че старайте се наистина на по-дребничко да бъдат нарязани. Задължително сърцето отстранете, белите части
и тръбичките, така да се каже. Както казах, те са доста жилови и не стават за ядене. Но останалата част я наситнете. От белия дроб също така, ето тези отново тръбички ги отстранете, тъй като няма да е крехко наистина с тях. Оризът ще се измие под студената чаша вода. Сега остана да си извадим и котлона. Започваме като си включваме котлона и първо ще задушим лукът с морковите. Слагаме малко мазнина, в случая олио ще се използва. Към сгрятата мазнина прибавете морковите и лукът. Добавете щипка сол. Оставете ги да се задушат, като разбърквате от време на време. Към омекналите зеленчуци изсипете гъбите и гответе до готовност на гъбите. Периодично разбърквайте. След като омекнат зеленчуците, добавете ориза и разбърквайте от време на време. Оставете го, докато стане стъклен. Прибавете карантиите. След което зелените зеленчуци. Няколко листа прясно накълцан джорджан. И добавете една чайна лъжичка сол. Оставете за около една минутка на котлона. Налейте от бульона и свалете ястието от котлона. В тава си изсипваме вече сместа. Хубаво разпределям в тавата. Ето в този момент няма как да не ви става едно такова празнично, вече ароматно и вече да нямате търпение да я опитате. Но първо трябва да я опечем. Това ще стане на 180 градуса на включен горен и долен релтан, като ще пека на малко под средното ниво, горе-долу за около 50 минути. Но преди това ще добавя още малко мазнинка. Нещо, което съм научила от моята баба е ориз и зеле обичат мазнина. Така че още мъничко ще добавя. Стига топ. И слагаме да се пече. Ето може да видите вече и дроб сармата ми е готова, абсорбирала е течността и е време да направим и ужасно вкусната заливка, която аз обожавам и на дроб сарма и на мусака, а именно към 300 грама кисело мляко. Използвайте хубаво кисело мляко, нека да бъде по-маслено, да бъде по-гъстичко. Към киселото мляко ще си прибавя 3 яйца. Хубаво разбивам яйчицата в киселото мляко. След като добре съм разбила киселото мляко с яйцата, ще прибавя 3 ступени лъжици брашно. Хубаво ще разбъркам сместа, не трябва да има бучки в сместа, така че хубаво разбийте. Ще подправя заливката с малко сол, просто една щипка сол ще прибавя, за да има някаква основа, малко вкус. След като вече съм си разбила добре сместа, нямам бучки в нея, е време да си залея и агнешката дроб сарма. Изглежда страхотно. Връщам тавата във фурната за около 15-20 минутки, докато добре се запече заливката. Сърма вече е готова, така че е време и за вкусната дегустация, а за нея ще си поканя много специален гост за мен. Ето го и него Миро, човекът, който най-много обича агнешко месо, който най-много агнешки дроб сърми през живота си е изял. Истината, скъпи приятели, че аз не ям агнешко.
единствено го ям, когато аз го сготвя. Наистина, вкусно го готвя. Но. Така че ако не сте гледали миналата година моето вкусно, крехко и сочно агнешко месо, задължително го изгледайте, ще намерите линк отдолу в описанието на този видеоклип. Иначе честно казвам, наистина не го обичам особено, особено ако друг ми го приготви, защото аз най-хубаво го готвя. Не, разбира се, абсолютно не вярно. Агнешко за дропс. Кое е? Абсолютно е вярно, тя готви най-хубавото агнешко, жалко, че не го еде. Друго не ви е казал, а може да си представите агнешка дроп сама, също не ям, но ще я опитам. Така че, скъпи готвачи и кулинари, това, че нещо не ядете, не означава, че не трябва да го готвите или дори да го опитвате, защото в крайна сметка идеята е да радваме с вкусната си храна хората около нас. Аз знам, че е вкусно, просто проблема е ядно в мен, че не го ям, но ще го опитам. Дай ми величка. От тук почваме да ми го разкажеш. Искам от сега. Не, не може. Ето тук отстрани. Аз с това не мали и с това не мали. Това обаче как звучи седна тук отстрани на някакво по-специално. Мали, още е толкова внимави да не се изгориш. На аромата страхотна. И между другото хубавото е, че вкъщи не мирише на дреболийки или на агне, а просто на нещо вкусно, толкова печено. Значи това е нещо страхотно. Харесва ли? Абсолютно. Престани да мушиш! Искам да хапна. Нищо не си казал на камерата, само мушиш. Гладен съм, държи ме цял ден гладен. Не мога да пропустим. Една хапка и си там. Кът на мама дръв фермата. Ба, иде, снимай си тук, аз отием да си ям. Все пак се постарах за него. Какво ме видиш? Не го яш. Остави повече за мен. Не го яш. Не. Нямам думи просто да го пиш. Хубаво е. Просто уникално. Не, ама агнеш хубавата е хубаво, наистина. Аз си обичам дреболийки, шкембенца, сърчица, друго. Но честно казвам, много хора не слагат гъби. Не знам защо не слагат гъби. За мен гъбите са си точно там, където трябва. И в съчетание с морковите обичам да комбинирам, нали както случая, стар лук, обаче и пресен. Тоест не изключвайте едното от другото, напротив става много по-богато и много по-вкусно. Наистина е вкусно. Абсолютно. Хареса ми. Надявам се наистина тази година да опитате моето печено агнешко, да опитате моята агнешка дроп сърма, защото знам, че няма да съжалявате, знам, че ще зарадвате вашето семейство, знам, че ще зарадвате вашите близки с една вкусна храна за едни по-весели празници. Ще се радвам, ако ударите едно палче нагоре на този видеоклип, ако ми оставите коментар и ако все още не сте, то вече би трябвало да се абонирате за канала и задължително да чукнете камбанката, за да сте уверени, че ще получавате нотификации всеки път, когато кача новото си видео. А то не е за пропуска. Това беше сега, скъпи приятели, от мен, от Триказна кухня и от скъпият ни дегустатор. Очаквам ви в следващото видео. Целувки и чао за сега, до следващото вкусно и все така ароматно видео.